за деня, който имахме. Благодарим ти, Боже, че се насърчихме от тези хубави истории на светла, Боже, за неща, които ето не знаехме, Господи, какво е преживявала като малка. И живота и Господи се стича така, че ти си бил през цялото време в нейния живот, Боже. Благослави както ние, така и децата, и така и внуците, Боже, и те също да те опознаят и да живеят с Тебе, Татко Небесен. В името на Исус ти благодарим, Боже. Със сигурност има и нужди на други брати и сестри в момента, Господи. Ако има в сърцето, Господи, на пастора хора, които са му казвали, Боже, да ги има предвид в молитва, ето и аз се застъпвам за тези хора, познавайки или не познавайки тяхните нужди. Молим ти, Татко Небесен, издигаме ги пред Тебе, нашите брати и сестри. Ти решавай, разрешавай, Господи, съдби, поправяй съдби, Господи, и теготи, Боже. Молим ти за нашите семейства, за нашите домове, за нашите роднини, и те също да те познаят и да се спасят. Благодарим ти за всичко, което правиш за нас, Боже. В тези трудни дни, Господи, на изпълнение на пророчества, бъди с нас. Давай ни сили, пази ни от зло, Татко Небесен. Всичко това има да се случи и ние не можем да го спрем, но можем да се молим, да запазим живота си, да бъдем страни от тези събития, да бъдем, Господи, под Твоята закрила и наистина да пазиш държавата ни, управниците ни, Господи, да взимат правилните решения. Неправилни политици да се отстраняват, да се премахват и правилните хора да водят държавата ни с правилна политика, Боже. В името на Исус те молим, Боже, давай ни, Господи, също така, Господи, виденията си, съновиденията си, пророчествата си за близките и далечни времена, които още има да се случват, Боже. Предупреждавай ни и ни води, Господи. Амин. Амин. Брат Митко, напред намрътите, брат, ако може. Брат Митко. Велики и святи всемогъщи Божий, не сме ти благодарни, Татко Небесен, за това, че наистина ти си Господ, който не си се е променил. Господи, ти си същият Исус, вчера, днес и до века. Боже, ние ти благодаря за Твоята небесна благодат, за Твоята небесна милост, Господи, която ти помагаш, която ти даваш, Господи, на Твоите вярни. Благодарим ти, Господи, че на Твоята милост ние, Господи, имаме възстановление от Тебе. Наистина, Боже, ние ти молим, нека Святият ти Дух да даде помежду нас тази вечер и отново може да направи, Татко Небесен, едно възстановление, Господи, едно поправление, едно изобличение. О, Господи, да бъдем и ние хора, Господи, които се изпълните, Господи, за силата на Святия Божий Дух. Защото, Господи, тогава ще се наречем Божите деца, когато сме водени на Святия Ти Дух, Господи. Затова, Господи, наистина, нека всякога, Господи, да бъдем изпълнени с Святия Ти Дух. Святия Ти Дух, Господи, този, който благославя. Боже, благославя моите брати и сестри. Благославя сега, Боже, и брат Гошо, Господи, който е далеч от своя си дом, Татко Небесен, от семейството си, от съпругата си, Господи, от децата си, Боже, аз благославям, Боже, в името на Исус. Нека, Господи, поради неговата вяра, поради неговата надежда и укрепяване, Господи, да бъде опазен, заклинен, благословен. Да изпратиш, Господи, Твоите ангели, Господи, които да бдят над Него и така, Господи, да се чувстват Тебе благословен. Моля ти, Боже, да пречистиш пътищата му, Господи, да изпращаш Твоите ангели, наистина, Господи, да пречистят пътищата му. Така, Господи, се моли за моите брати и сестри, нека Твоите небесни ангели да пречистят пътищата ни, Господи, да бъдем благословени, да бъдем изцелени, да бъдем помазани. Оставяме се сега, Господи, в Твоите ръце и просим Твоята воля. Боже, благодарим Ти за нас, че остави хлябът на живота, който, Боже, наистина, когато ни се храня с Тебе, Боже, с Твоята плод, наречена Библия, Господи, то тогава наистина, Господи, ние желаем да обогатим в Тебе, Боже Святи, желаем да израснем в Тебе и така да опознаем Христос в пълнотата му. Боже, благослови тази вечер Словото си и това Слово изречено в него, ще нека да проработи и да дава плод. Благослови сега проповедника, благослови пастора тази вечер, Господи. Ти го поможи, Господи, поможи устата му, Святи Божи, и нека Святия Божи Дух да бъде този, който да
натрупва, да ти дал слово, да натрупваме знания за те и в сърцата си, живота си и така, Господи, да угаждаме на Тебе. Оставаме се в Твоите ръце и се молим за семейството на брат Божа, сестра Тинка, Господи. Моля си за тяхното дъще, Господи, моля си за тяхното съвършено изцеление в името на Исус. И кръвта на Исус, Господи, ние изповядаме изцеление, благословение, защото ето Ти си казва, че Ти ни даде власт на цялата сила на врага, така че никой и нищо не може да ни попречи, не може да ни повреди. Боже, ние сме Ти благодарни за това, което сме, за това, което има да става с нас, Господи, защото всичко в Твоите ръце. Сега в Твоята ръка се става ни, Господи, Твоята воля. В името на Исус. Амин. Амин, амин. Спете му, ако учите. Така, слава да бъдем Господа. Днес искам така да погледнем малко на живота от така философско малко така. Сега, ако живота на човека е едно пътуване, то всеки човек има възможност и отговорността по кой път ще поеме и какъв избор ще направи в живота си. Човекам тези неща. Защото всеки прави неща, така не че идвайки на тази земя, идва време в живота му, когато той започва да мисли за себе си, за бъдещето си, за семейство било, за други неща. И наистина има път вече, който така решава да поеме. И в крайна краща, мога така, според Библията има два пътя. Има един път, в който Бог иска да заведе в небето, има и друг път, който дявола иска в този свят да те погуби. Това е самата истина. Сега, това са две, макар че крайности, реално живота са на две крайности. Или с Бога, или с дявола. Няма къде беше нека по средата. И има хора, които казват, аз не вярвам в Бога, не вярвам и в дявола, аз живея самостоятелно. В момента, който кажеш, не вярвам в Бога, в същото време в него момент дявола идва в този живот и започва да се съсипа. Йоанна 10:10 Исус казва така: край се идва да открадне, заколи и да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той изобилен. Ето виждаме двата края. И не Исус каза да имате живот изобилен, дявол идва, аз каза да открадна, да заколя и да погубя. Това е реалността. Сега, разбира се, така дявол много често казваме, мисли, ако са черни дрехи с рога, идва не като рога до битък. Не. Понякога той идва и съвсем като светъл ангел да понякога живота на човека, с различно учение, с различни изкушения, но това е друг въпрос сега. Но всеки път има начало, има и край. И какъв ще бъде край, зависи от твоето начало или от това, което ще избереш за себе си. И за това какъв ще бъде край, изцяло зависи от твоето решение, което взимаш ти. Понякога хората обвиняват другите за живота, който живеят. Понякога може да имат, разбира се, определени така, наистина аргументи, това защото кой се прави нещо мене. Може да има такива моменти, но като цяло, когато Адам се грешиха, и когато се криеха от Бога и Бог каза, Адаме, да изсели дървото. И там каза, жената, която ми даде, тя ми даде ям. Жената каза, земята ми даде ям. Сега дума всеки прихвърли топката на другия, едва не той е невинен. Няма такова нещо. Всеки сам е отговорен за решенията, които взима и за изборите, които прави. Сега, къде ще песнеш един ден? Зависи само от тебе, от твоите решения, от твоят избор. Сега има такова, къде да кажем, много път чувам да казват, нищо не зависи от тебе, това, което Бог е решил, това ще стане. И каквото е писано, това ще стане и това ще бъде. Много път се това, каквото е писал там, горе, това ще стане в живота ми. Не така. Не е така, разберете ме. Сега, от тази страна, знаем, че Бог дали цялата сина в своите ръце. Човек е пред Бога, Бог е вечен. Обаче Бог дава шанс на всеки човек сам да направи свой избор за себе си. Сега, ако ти избереш да ходиш по кошата на Бога, се спасиш. Ти ако избереш да ходиш в широкия свят, изкушение, грях, това е твоят начин на живот, това е твоят избор и не отиваш в пада. Това е самата истина. И сега, от твоя личен избор зависи твоя живот, как на земята, така и за небето. От твоя избор. Сега вижте, Матея 6:20 казва така. Матея 6:20. Има двама господари. Това са Бог и дявола. Това е самата истина. Много пъти учи да говори само за Бога. Да е така, да. Обаче има и друг. Богът на този свят. И Словото Божие казва така. Никой не може да се го на двама господари. Защото или ще мрази едният, а ще битне другия, или към едния се поръча, а другия ще презира. Никой не може да се го на Бога и на мамона. Няма как да стане. Защото този свят предлага лишни изкушения,
предлагате различни далавери, как да станеш по-богат, как да станеш по-успешен. Да, това е този свят. И много пъти хората правят компромис с вярата, да могат да успяват, да имат повече от този свят. Понякога са честни, понякога нечестни средства. Но важно е да бъдем успешни в този свят. Но сега, Словото Божие каза, никой не може сигурно да му господари. Така. И нещо повече. Словото Божие апостол Павел казва, че всеки сам съзнателно избира на кого се покори. И то става именно чрез живота, който живеем, чрез решението, което вземе, чрез изборите, които правим. Словото Божие казва така, Римляни 6:16. Не знаете ли, че комуто предават себе си, като послушни слуги се на онзи, комуто се покорявате, било на греха, което карва смърт, и на послушанието, което карва живот и правда. Виждаме тук да се казва, всеки сам, като послушен слуга, избира на кого се покори. И тук държи апостол Павел отива по-напред така, защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Какъв път имате тогава от тези неща, за които сега срамувате, защото си дадете на смърт? Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която краете вечен живот. Преди си казва, че никой от нас не може да се запали с това, което е бил преди, което е живял преди. По-скоро би се срамували. Когато си били в греха, свърши грехове, като си останане. Няма как грешен човек да живее праведен живот. Няма грешен човек да живее живота, който на Господа. Той трябва да се покая и тогава наистина става праведен. И тогава Бог му показва наистина, би дал нов живот, че Святия Дух да живее, че нов живот наистина. В Исаия казва така, вашите праведни дела са като мръсна дипа пред него. Значи никой не може да се го хвали с това, което е бил преди. Забравете го. Миналото е поставено, забравено. Край. Затваряме вратата за миналото. И Бог в Словото Божие казва, Евреи 10:17, греховете и беззаконията ви няма помнят за винаги. Така че, даже апостол Петър каза, доволно е миналото време, когато сте живеете как живеете личници. Сега вече наистина живеем много живот в него. Слава да бъде на Господа. И сега, когато става дума за избора, тук се иска не само да кажеш, днес е едно, утре друго. Значи, много хора днес се изберат нещо, утре друго. Много пъти казваме за политици, също да говорите едно, но бях второ, печето, на другия седми ги ще вършат. Това може да бъдат политиците, но християните, които вярваме в Бога, и трябва да имаме ясно съзнание, че това, което говорим, това трябва да бъде подплатено с вяра и с воля, с решение. И тук сега, в вторите песни, 15 се казва така. Господ е с вас, тук сте и вие с Него. И ако го търсите, ще го намерите. Но ако го оставите, и той ще го остави. Ще още веднъж вижте сега. Тук Бог остава инициативата в човека. Сега Бог е навсякъде, но Бог остава самия човек сам да потърси своя създател, своя творец. И казва така, Господ с вас, тук сте вие с Него. И ако го търсите, ще го намерите. Но ако го оставите, и той ще го остави. Значи виждаме, че наистина Бог каза, ако ме търсиш, ще му намериш. Аз се закрия. Но ако ме оставиш, аз те оставам. Това е твоят избор. Така че виждаме, че значи, Божието отношение към нас зависи от нашия избор. Ако ние се покорим на Господа, го обтърсим наистина, казвам, Господи, искам да живея с Тебе. Помогни ми, може не ще разбирам. Не е защо да ще разбирам, но искам да бъда с Тебе. Искам да бъда Твой. И тогава ще виж как Бог ще дойде, не сега ще виж как живота ще се променят. Сега, накратко, твоят живот зависи от твоите решения, не от решението на някой друг. И ако не ти достигаме до как да живееш, как да се обходиш, понякога казвам, има много неща в живота, които не знам какви решения да взема. В Яков 1:5 казва така, Яков 1:5. На този, който не достига мъдрост, нека проси вяра и Бог ще му даде. Казват, този, който не му достига мъдрост, нека проси вяра и Бог ще му даде. Значи виждаме, че разковничество за живота, който има на тази земя, е в Бога. И после така, Амос 5:6 казва така, потърсете Господа и ще живеете. Или потърсете Господа и ще осмислите живота, който живеете. Така че има хора и без Бога живеят. Живеят, да. Хора, които минават, заминават. Обаче, Господ казва, че когато потърсим, ще видим истинския смисъл на живота, който живеем. Ние сме животни. Животни живеят ден за ден. Като събуди отидат ги някой лов да хране, и после те живеят само от лов на лов. Да мислят за прехраната си. Но Бог на човека е дал нещо много повече, много по-силно. Вечен живот, вечност. Така че човек трябва да потърси Твореца и да разбие смисъла на него съществуване.
Еремия 29 казва така: и ще ме потърсите, и ще ме намерите тогава, когато ме потърсите с цялото сърце. Когато с сърцето има вътрешния човек, там, където човек взима решенията. Сега не става дума за мускул сърце, тук става дума за вътрешния естество, който е в нас. Сега преди да разберем посланието по-добре, се върна малко в Стария Завет. Когато Бог създаде Адам и Ева, вижте сега, той им даде възможност да изберат как да живеят, с Бога или без Бога, с Него или без Него. Сега, когато Бог създаде Адам, Ева още не беше създадено. И той каза за си в 11-та година, Бог създаде Адам в 11-та година, и му каза така: от всяко дърво в градината свободно едиш, но от дървото за познаване дървото да не едиш. Защото в деня, когато едиш, от него ще обриш. Ясно каза, вижте, Адам разбираше това, което му каза Бог. Ако той не разбираше, Бог нямаше да бъде отговорен. И какво стана? После Бог видя, че Адам самичък не му е добре, създаде Ева. И вече бяха Адам и Ева вече двамата. И тогава в трета глава, тук грехопадението човека, в един миг дявола дори изкуши Ева. Изкуши Ева и започна един разговор. Ама така ли каза Бог, ама ли каза Бог, ама ти умни, и накрая знаете какво стане? Ева накрая се изкуши, хапна от плода, тя се греши. И не само тя, после даде на Адам и той се греши. И Словото Божие казва, че чрез греха на Адам има, греха премина всички човеци. И чрез греха и смъртта, вижте, това е много важно сега. Значи вижте, Адам и Ева се грешиха, обаче той не остана само там до там. В Римляни 5 глава казва така, вижте, че греха, който се грешиха тя, този грех премина всички си тях. И си Словото Божие казва, че всички сме грешни свечи след Христос, след Адам и Ева. Каза така, Римляни 5:12. Затова как че един човек греха смъртта, света, и че греха смъртта, по този начин смъртта мина всички човеци, поне всички се грешиха. Значи виждаме, че сега Римляни 3:20 сега така, поне всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. Сега тогава Бог беше дал една заповед. На Адам една заповед. И те се грешиха. Днеска има отново една заповед. Покайте се. Покайте се. Покайте се. Помните първата заповед, която беше, когато Йоан Кръстител говореше. Покайте се, понеже Божия царство наближи. Когато Исус почна да проповядва, кой ще покайте се Божия царство. Значи виждаме, тази заповед продължава да бъде актуална и днес. Сега, в Словото Божие Исус Христос разказва на своите последователи. Много ясно, че има два пътя, както прямо казахме. Има един широк път, който е този свят, има един тесен път, който води към небето. И от тебе зависи къде ще се окажеш, кой път ще избереш. И тук дава наистина обяснение сега, каза така. Влез се през цялата порта, защото широка е портата и пространен е пътят, който води в погибел. И мнозина са онези, които ги минават през тях. Значи, широк път води към ада, ама много отиват там. А другия път, когато се преди тясна е портата и сесен е пътят, който води в живот. И малцина са онези, които ги намерят. Значи, истинският живот, истинският път, малцина са, които намерят. Защото всеки иска да живее на тази земя с виждане. Ядени, пиени, купони, много неща. Той се предлага много неща. А Бог предлага вечен живот. И хората казваме, я няма там, я тук да хапна пиена, пък там нещо какво ще правим. Много лесно хората така решават за живота си. И разбират колко много губят от цялата работа, губят вечността, губят този, който да си им дава вечен живот. Сега, накратко ще кажа, какво значи широка порта? Това е широкия път, това е живота в този свят, изкушение, самоогаждане, охолство, удоволствие. Това са все хубави неща. Обаче, този път води към погибел. И казвам, мнозина са онези, които минават през тях. В Притчи 16:25 казва така. Притчи 16:25. Има път, който се вижда прав, почти човекът, но краят му е пътища към смърт. Аз си казах, но важен е какъв е края. Понякога на тази земя човек може да преминава по-скромно, по-така някакси, да не е чак толкова лукса живота му. Но въпросът е, той знае кого върне и знае къде пътува. А гледам Словото Божие, помните, повечето последователи на Христос бяха бедни, сиромаси бяха рибари, повечето от тях.
но Библията казва, че сиромаси във всички неща, но богати с вяра. Нашето богатство е Христос. Само така е Словото Божие, Псалом 30:25. Млад бях, остарях, не видях правен да оставен, нито потомство му да проси хляб. Значи Бог е този, който се погрижда ежедневните неща. От нас искам да обсъдим на първо място да кажем, Боже, не искам да бъдем с Тебе. Това е Божието. Сега, в Притчи 27:20 казва така. Както шел и погибелта не се нещат, така човешки учени се не нещат. Да, нормално е човек. Преминах през тази земя, вижда едно, вижда второ, вижда трето. Нормално да иска. Имаш сега малък телевизор, искаш нещо по-голям. Имаш по-голям, искаш нещо повече. И все едно бягане с времето, искаме много неща, много реклами, много работи. Всичко това, което виждаме, иска да го имаме. Но Бог така, апостол Павел каза, що имаш прехрана и облекло, и покрив, доволно ти е. Значи човек каза да се задоволява с неща, които само са употребни от първа необходимост. Дейте да търсите лукса. Милиони, милиарди неща не са за нас. Вижте сега, Екклесиаст 1:8 каза така. Окото не се сеща с гледане, нито се пълни ухо със слушане. Колкото да имаме, всеки искаме нещо повече. Всеки нови неща и човек, всеки купне за повече. Спрете се. После да кажа, Господи, дай ми хляба на времето, не ми дават големи работи. Защото вижте, в Словото Божие наистина, в Римляни 6:20 сега така, заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вече живот в Христа. Така че не може да търсим нещо, което би ни отдалечило от Господа. Напротив, тези всички луксове отдалечават човека от небето. Ще казва, защо? Помните, он е богат човек, имаше много неща. И каза, Господи, какво те правя, наистина получиш живот? Той му каза, пъй заповедите. Аз ще ги пазя от младостта си. Той каза, и една не ти достига. Продай всичко, що имаш, знай бе, че ще има се на небето. Кой прави човек? Обърна се и се отиде. Защото ти беше човек сол имот. Искам да ви кажа, имотът като цяло той не е грешен, но самата приблиза на човек към тези неща го отдалечават от всичко. В Лука 12:15 Исус каза, пазете се от всяко користолюбие, защото живота на човека не се състои в измет на имота му. Може си много богат, може си много имотен. Ако нямаш Исус, нямаш нищо. Може си беден, може си факария. Обаче ако имаш Исус, имаш всичко. Въпросът е къде е Исус в живота ти. Сега, тясната порта се някои неща. Тясната порта е изтеснения път. Това са важни неща. Това е пътят, който всеки от нас трябва да избере. Какво да ще вижте сега? Тук Словото Божие каза, влезте през тясната порта. Сами се каза Словото Божие, Йоанна 10:9, аз съм вратата. През мен някой ще бъде спасен. Той сам каза, който влезе през Христос, ще бъде спасен. И каза, и пак ще намира, и така, вижте, сега ще прочета точно така. Да не бъда благословен. Йоанна 10:9 каза така. Йоанна 10:9. Аз съм вратата. През мене, ако е някой, ще бъде спасен и ще влиза, ще излезе и пак ще се намира. Виждаме през кого? През Христос. С вяра. Филипяните 20 Словото Божие казва така. Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме Спасителя Господа Христа. В Колосяните 2 апостол Павел казва така. Мислете за горното, а не земното. На тази земя сме свикнали да живеем с виждане. А за небето трябва да ходим с вяра. Ние вярваме това, което Бог казва, това, което Бог обещава. Всичко това, което наистина го има в Словото Божие като сърчение, наставление, поучение. Ние го вярваме го приеме. Сами Исус казва в Словото Божие на своите апостоли, иначе 16 глава. Дома на отца ми има много обиталища и аз искам да я приготвя място. И като направи място, ще да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. И тук каза, малцина са онези, които ги намират. Малцина става много нещо така. Представете си, Бог подарява вечен живот. Той го направи на кръста си всички хора. Бог не иска от нас да умираме за греховете си. Иска да приеме един, който е умрял за нашите грехове. Обаче въпреки това хората казват, не, аз искам да живея сега. И пренебрегват благовестието. Но той Словото Божие каза така. Тук запитаха Христос, Господи, малцина са тези, които спасяват. Такъв прав текст. И той каза така, подвизавайте се да влезете през тясната врата. Защото, ви казвам, мнозина ще се стараят да влязат и не ще могат. След като знаем да ме кинат и да отвори вратата, и вие, когато останете вън, започнете да хлопате на вратата и да казвате, Господи, отвори ни, а той в отговор ще каже, не ме знаят къде сте. Тогава ще почнете да казвате, ядохме и пихме пред тебе. И в нашите улици се получавало. А той ще рече,
казваме, не знам откъде сте, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Причината, поради която Исус ще се дойде тата и няма ги приеме, е беззаконието греха. Вижте, грехът трябва да бъде изповядан и изоставен. Няма как да дадем се греховете си ръка за ръка. Бог в едната ръка и с греха в другата ръка и ще повтаме към небето. Няма как да стане. Откровение 27 казва така: и в небето не ще влезе нищо нечисто. Значи, на тази земя е времето, което не се трябва всеки да коригира себе си. Сега в Йоанна 7 глава Исус Христос говореше ясно на тези, които бяха срещу него, които го опонираха. Фарисеите, книжниците, юдеите. Всяко им казва сега. В Йоанна 7:34: ще ме търсите и няма да ме намерите. И где съм аз, вие не може да дойдете. Това пратих си ми каза. Той беше след тях, но те не го познаха. Той им говори, те не му вярваха. И така, и ние ще отида, и ви тогава ще търсим, няма да ме намерите вече. И тук, в следващата глава, в Йоанна 8, да ще ме казва така: и Исус пак им рече: аз се отивам и ще ме търсите, но в грех ще умрете. Дето отивам аз, вие не можете. Тук аз им казах причината, коя е греха. Няма как човек да живее в греха и да има претенции за небето, че ще бъде спасен, ще бъде при Господа. Напротив, трябва наистина човек да разбие същността на вярата. Вярата е добра. Всичко обаче, ако няма решение за промяна на живот, ако няма борба срещу старото естество, не оставим там, където сме били. С една табела християнин. Наистина човек трябва да се пребори с старите си неща. Сега в Йоанна 13:36 виждаме тук сега Исус говори на Петър. Той каза, Петър му каза: Господи, къде отиваш? Исус говори: където отивам аз, не можеш сега да дойдеш, но после ще дойдеш. Виждаме, но не си каза после. Днес каза: ви не може да дойдете, на Петър каза: после ще дойдеш. Сега Исус каза: си отивам в небето и не ще дойда да взема, да бъдем заедно. Това е самата истина. Сега, Исус Христос каза себе си, който за пътищата, що е пътят. Той е този път, по който трябва да следваме, и ни гарантира, че следваме пътя, ще бъдем така, който е той. В една четене ще казва: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота, и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Значи той е пътят, който трябва да вървим. Има чрез живото учение, чейки Словото Божие, старайки се да живеем според Неговата воля, така наистина се покоряваме. Там, където не разбираме, нека се молим, Бог ще даде мъдрост. Се да питаме до пастори, до проповедници, до брата и сестри, да можем така да коригираме себе си, кажем: Господи, научи ме наистина да вървим по пътите. И тук сега Петрова, апостол Петър казва така: защото това си е призвание. Понеже Христос поставя за вас и остави пример да последвате по Неговите стъпки. Виждаме, че Христос поставя за нас и остави пример. Значи, християнството не е хаотично да ходиш на само там. Християнството има път. Път е Христос, той остави примера. Когато наистина в живота си дойдат някакви нужди, някакви вземеш решение, помисли се как би постъпил Христос, ако той беше на това място. И ти постъпи така, как би постъпил той. Сега, ако се да правиш нещо и съмняваш дали е добро, дали е лошо, помисли, ако Христос е тук, ще го направи ли? Нека критерия ни за добро и зло да бъде Господ. И Словото може. И когато се молим така: Боже, научи ме наистина, ще видиш как Бог ще разкрива Неговата воля, Неговите пътища, Неговите дела. Наистина иска се от нас едно покорство. Важно е да ходим с вяра, разбира, в вяра Бога. Да не се представим това, което става в живота. Евреи и жени ще казват така: а без вяра не е възможно да угоди на Бога някой човек. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че Бог възнаграждава тия, които го търсят. Основното си и вярата. И значи Бог възнаграждава вярата ни. А относно примерът, който остави Христос, вижте, пример на смирение, пример на страдание. И това е много важно. В Филипяни 2 глава, от 5 до 8 казва така: имайте себе си същия дух, който беше в Христа Исуса, който като беше Божия образ, пак не ще трябва да живе твърдо равен с Бога, но се отказва от всичко, като взема в себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като замери човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Слава да бъде на Господи. А относно живота, който трябва да живеем, в Словото Божие каза: този, който каза, че прибъдва в Христос, сам е длъжен да ходи както е ходил Христос. Сега думам, ако не смеем, лозата е пръчките, не си пръчка лозата, тогава неминуемо, стоейки там,
от лозата ще даде вече наистина направление, сила да може да продължим нататък с Бога, с Него. И тук Словото Божие така, който каза, че пребъда в Него, който е като пръчка в лозата. Сам е дължина, която значи имаш и силата, имаш мотивацията, имаш пътя, имаш визията за напред. Така че, наистина, когато се даме Господа, той е този, който ще даде всичко необходимо. Значи виждаме, че първо казваме, че има два пътя. Двата пътя имат личен господар. Това е което е важното и сега. Докато на един път господарен нашия Бог, на другия път господарен дявола. Зависи какъв път поемаш и ще кажа защо. При малко казах, при 16 така. Има път, който се вижда прав в човека, но краят ми е път ще смърт. Не идейте да правите компромис с грешни пътища. Напротив, ако някъде бъркаш и не знаеш какво да правиш, кажи, Господи, моля те да ме коригираш. Ако някъде бъркам нещо, наставляваме, получаваме, дай ми разбиране. Вижте сега, Писание 46:9 каза така. Помнете предишни неща от древността, защото аз съм Бог и няма друг, аз съм Бог и няма подобен на мене. От началото аз изявявам края. От древните времена не станете още неща. Аз казвам, намерението ми ще остие и ще извърша всичко, което ми е угодно. Слава да бъде така. Аз съм Бог, няма друг. Аз съм този, който началото изявявам края. Това е самата истина. Това е Бог, който вярваме. А другия Бог това е князът на този свят. Ето е изкушение, погледните реклами, всичко той се опита по всеки начин да отклони хората от истината. Това е неговата цел. Аз сега забравя, когато бях дете при малко със света говориш за времето на комунизма. Няма забравя тогава, аз също не бях във вярата, но тогава точно на Великден. Но Русък Христова даваха американски филми, че до късно, само хората да не ходят на църква. Само да ходят, да могат така да бъдат нещо, някакъв филм, голям екшен за нещо, някакви известни герои. Някои чета късно ги дават тези филми, само хората да ходят на църква. Да не могат да чуят благата вест. И днес така, дявол дава лично изкушение на хората, лично. Да може едва не да каже, виж сега, остави това в църквата, ти пак сега Бога, ама я тръгни по този път. Има толкова хубави неща. Така че трябва да пазим се от тези неща. Сега, каза, никой не може сега на Бога и на Мамона. Мамона, това е Богът на парите, богатството и притежанията, ако мога. И затова Исус предупреждава Словото Божие на тези неща. В Словото Божие за дявола се каза князът на този свят. И Бог ти предупреждава, каза, не люби света, който да бъде приятел на света, става враг на Бога. Много се говори за света, духа на този свят. Така че всеки от нас трябва да прави сметка, докъде да пуска света в своя си живот. Напротив, в този свят, наистина, пътници, хора, които минават, заминават. Не съм причал този свят толкова. Не ми се. В първия ред, Петър каза така, знаем, че ние сме от Бога и целият свят лежи в лукавия. Колко сериозно правиш. Но Бог не дал силна истина, се противопоставяме. Но това нещо е важно, вижте. Човек сам избира и е слуга на оня, на когото се покорява сам. Сега ще дам пример за което говоря. Човек сам избира на колко се покорява. Това, когато някой си стоиш на борсата, минават срещни хора. Всеки предлага нещо. И ти сам правиш сметка. Добре, ако те при този човек, който не предлага, какво ще спечеля, какво ще ми даде? Он ти каже, дам 20, а другия ти казва, аз дам нещо друго. Другия ще казва, и Бог каза, аз дам вечен живот. И от човека зависи какво ще избере. Вечността или времените неща. И той каза така, защото от какво те е победил някой, на това роб става. И това, което избереш, това те побеждава. По-добре да изберем Бог, да бъдем при Бога, отколкото дявола. Сега, в Йоанна 8:32 каза така, ще познаете истината и истината ще направи свободни. За коя истина става въпрос? Истината е, че има Бог, има Творец, който направи небето и земята. Човек е Божие творение. Човек е грешен. Това е истина. Това е реалността. И другата истина е, че Исус дойде, умря за греховете. И това е истина. Умря и възкъсна. Това също е истина. И когато човек разбере, че има един, който е мраз вместо него, когато и да приемем, Господи, приеми, моля да прости греховете. Когато го приемеш, тогава ще получаваш вечен живот. И вече свободен от греховете си. И казвам така, истина казвам, всеки, който върши грях, слуга на греха. Но каза така, но проче, ако синът е свободен, ще бъдете наистина свободни. Човек може да е свободен само чрез Христос. Само чрез вяра в нашия Господ Христос. И това е много важно. Сега, казахме, има два пътя, двама господари. Ще говоря за две неща.
има и две места, където човек може да се окаже в края на живота си. Две места. Едното е при Бога, другото е ад и огнено езеро. Това е реалността. Няма седно положение. Сега много хора казват, да си имал чистилище, там едва не катиш, ако си бил много грешен, там ще платиш, ще мъчи малко Бог и после ще така прави. Това са хубави приказки, ама още не са библейски, няма ще обсъдят. Няма никакви чистилища, разбирате ма. Има рай, има яд. Сега, искам да кажа някой ще в ада. Това е неприятно място. Словото Бог значи ад, огнено езеро. В Марка, 9 глава. Само ще прочета няколко сега, без да коментирам нещо. Те самите говорят за това какво става там. Марка 9. 6 казва така. Ако ти се облази на картите, отсечи я, по-добре е за тебе да влезеш в живота не тъгъв, отколкото да имаш две ръце и да отидеш в пъкъла негласим огън, където червият им не умира и огън не огасва. Тук говоря, ако окото се влази, изкарай го ръката. Тук става дума не да го изкараш от окото си, а да изкараш окото си оттам, от това нещо, което се влазина. Сега, примерно, имаш хора комшика, всеки наблюдаваш и същите пожалваш. И какво става сега? Скарам окото ли не? Ще се старая по-редко да гледам към нея, да не допускам тази мисъл със съседа си. Или, каза ръката, ако се облазне. Представете си, ако човек обича да прави такива долавери. Няма се ръката. После ще подкръщи и скара ръката си оттам, да не прави тези неща. Значи сега дума, всяка част от тялото, което тъмнува към грях, изкара оттам. Това е което е важно. Защото каза, червият им не огасва и огънят им не огасва и не умира. Това е страшно, това е място. Страшно нещо. И сега, в Матея 25:61 Исус пак говори прав текст за тези неща. Тук говори за овцете и за козите и точно по-скоро казва какво участ чака тези, които са невярващи. Казва така: идете от мене, вие проклети във вечния огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Вижте, ада е направен за дявола и за падналите ангели. Но хората, които отхвърлят Бога реално, ще бъдат там точно по точно не са приели спасителя. Ако мога да кажа така, погледнете, ако човек плува в морето и се дави и има някой, който бъде спасителен пояс, и човек казва, ако се хване за пояса, ще се спаси. Пояс е Христос. Но ако човек оплава на себе си и някой друг да го спаси, ще отдави. Казваме това примитивно. Така не, че спасителният пояс е само чрез Христос. Той е който може да спаси. И ако човек отвори спасителя, живот ще се погива. Сега, Откровение 20 глава, тази глава е много страшна. Това е големия страшен съд пред Бога. Казва така: след това видях един голям бял престол и онзи, който съдише на него. От чието лице победнаха земята и небето, че не се имели място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола, и едни книги се разгънаха. Разгъна се и друга книга, която е книгата на живота и мъртвите бяха съдени според делата си и по написаните. Представете си много милиони хора и там стоят книгите и стои Бог. И каза: морето предаде мъртвици, които бяха в него. И смъртта ядат. Предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени според делата им. И смъртта и яда бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втора смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той бе хвърлен в огненото езеро. Не колко е страшно. Спасението е човек да се покае и Бог да запиши името на Господа на вечността. Сега, задал толкова. Другия Словото Божие каза раят. Раят е място на Божието присъствие. Раят е там, където си Бог и промисли за хората. В една 14 глава, 2-3 примерно казах, Исус каза: не се притеснявайте. В дома на отца ми има много обиталища. Отивам да приготвя място. И като направя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Тук Исус и Исус каза: аз ще направя място. Той отида на Голгота. Там направи място, на кръста. Там извърши спасението. Оттам после умре и възкъсна и се върна в небето. Вече 2000 години приготвя място за невяста Христова. Така че вярвам, че всеки един от нас, когато един свърши дитваната земя, се окаже там при Бога, ще бъде много приятно изненадан. Вижте, че дам един пример в Словото Божие. Лука 20 глава. Когато се беше на кръста, може би малко време преди да приеде Бога дух, преди него имаше дома разбойници. И тогава в началото, според Евангелие на Матея, и всички се подиграваха. Казаха му: ако си Господ спаси и нас. Подиграваха му се. Обаче той мълча, нещо не каза Господ. Той каза: отче, просим, те не знаят, що вършат.
Но в един миг, едният от тези разбойници каза така: ние с тебе, други разбойник, заслужаваме да бъдем тук, защото си направили лоши неща. Но той не е служа, той е Господ. И тогава му каза и ние думи на този разбойник се обърна към Христос и каза: Господи Исусе, спомни за мен, когато дадеш сърцето си. Това е на покаяние. И тогава Исус му каза, Исус му рече: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. И не искам да ми кажа, в момента, който вярващият затвори очите за тази земя, ще ги отвори в рая. Да, някакси не разбираем как се случва. Не е важно да си го обясняваме, но това е реалността. Ние приемем с вяра. И вижте Словото Божие, самия апостол Павел имал това откровение и е видял във видение рая. Бил заесен там, в откровение. И тук каза се за себе си така. Четем сега нещо, което сам го е живял. И каза така: познаем един човек, че Христа е, който е при 14 години, в тялото ли не знае, извън тялото не знае, Бог знае, без занесен до третото небе. И така човек познавам, тялото ли без тялото не знае, Бог знае, който е безнесен в рая и чу незрими думи, които на човека не е позволено да изговори. Той беше там. Той видя всичко. Самия апостол Павел. Така че и когато апостол Павел пише за рая, той пише като един, който го видял. Че наистина той е имал откровение от Бога. Бог е закрал там и той е видял всичко. И после каза така: и според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чул, и на човечеството не е доходило, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Слава да бъде на Господа. Искам така още да прочитам, с което така ще се беше замкнал края вече проповедта. Филипяни, вижте сега, апостол Павел е видял всичко. И той каза за себе си: къде е по-добре да бъде, на тази земя или там? И той каза така: вижте сега. Защото за мен е да живее Христос. И сега дома живее Христос. Но, а да умре придобив нещо по-добро. Но ако живее в тялото, това значи плод от делото ми. И така, що да избере не знае. Да умеса, да отидем или да оставам тук. Да се отнатяся между двете, понеже имам желание да отида да бъда с Христос. Защото това било много по-добре. Но да остана в тялото е по-нужно за вас. Сега дума, той каза: ако отида там, няма да имам тези гонения, тези бойща, тези притеснения, това, което преживяваше. Вече няма да има, ще бъдат са блаженства. Но за вас е по-добре тук, да мога да стърчавам. Така че самия апостол с пали, като говори за небето. И сега искам така да завърша, ако мога да с самия край. Всеки сам за себе си избира къде ще бъде през вечността. Значи това е, разбира, това е избор. В Деяния 17 апостол Павел каза така: Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, за правда на школа всяка да се покаят. Това е заповедта днес. Тогава ще е заповед на Адам и Ева. Те се грешиха. Това е заповедта, която стои днес. Покаяние. И това е изборът. А ако човек се покая, ще бъде спасен. Ако не се покая, отхвърли Бога, нещо ще погине. Това е самата истина. Така че нека Бог да нам благослови, нека ходим с вяра и никога да не се обезсърчаваме, да знаем, че този Бог, който да е спасил, този Бог, който ни е показал милост, той има сила да излезе при себе си. Нека Бог да благослови, нека се помним сега кратко. Святи